реално какво се получава? Преди седмица аз му казвам на този човек, че най-вероятно за този сезон няма да карам. И аз бях сигурен в себе си, че за този сезон повече няма да карам. Беше ми супер лятно и въобще нямах желание да карам сноуборд. И ставам в 10 часа вечерта вчера. Цяла вечер уча, действам някакви работи и на сутринта нещо ми изплисва лигина и ми докарва сноуборд. И аз сам на себе си не вярвам, че ми се кара сноуборд. И решавам, че ще ходя да карам сноуборд. И му пиша, нали, и го питам дали е от офиса, евентуално да мина да пушим по една цигара. И както съм на булевард България, този човек ми пише, че и той отива да кара сноуборд. И аз вече се чух, матрицата ли съм, не съм ли? И съм... what the fuck се случва, в смисъл? Да, Жорката доста хубаво го обясни. Ауди Батенц. Това как ми гледа, брате? Бато, нищо не се вижда. Не знам дали те фанава, дано да успял. Powder Day. Юхо, подричка! После ще пикаш, бе! Къде е тука са? Юху! Бах, якото човек, ти го писа. Много да учвам. Майко! Ау! Леза на ми. Мале, ама много бързо се изорава, бе, човек. Това до сутринта беше... До сутринта първо пускане на лифта и ще записна на въпрос. Пак скала. Така, и ей така, трябва и натам да отидам, а има скали. Скаличка. Оха! Пален си чувствам краката. Дай, Жоржиш, колко е хубав, майко! Писта. Писта. Подричка, подричка, ла-ла-ла-ла. Ого! Та камера, ако е плесна още веднъж, ще ми е за последно.
Боли, бе, човек. Ало, сега идвам. Ти си пред мене, бе, дебил, ете долу. Качай, батко! О! Пробадахме нещо, бе. Толкова е красиво и брутално! Doesn't sound of the police! Doesn't sound of the police! Обаче ставаме малко бавнички, затова ще се стигаме. Така! Голда! Това е пистата. Кога толкова се разкарахте, бе, бате, баси майка? Нямахме скорост това да го скочим, е? Мале, човек, трябва да го видиш после на кадър. Аз минах на... Къде отида камерата? Намериха! И камерката ми намерихте! Бате, дали се чувало под снега как си говорим и тя някъде закопана? Не съм сигурен. Ето като поминах за тебе, минахме толкова човек, после обичаш камера. Да, усетих, че си опасно близко до мене. Снима! Oh yeah! И нямам почти батерия. Fuck! Oh yeah! Да, натегаме малко повече назад. Това носа! Наваляла е пудричка, обаче не е толкова много. Следователно има някакви гадни замръзнали неравности. Погледи! Като ми вълни правопати! Страхотно е. Страхотно е. Ето такива скалички има леки прикрити. Я вижте, такива скрити скали има много. Обаче знаете ли, не ми пука, защото съм с сефтиборд. За каране, майко.
Тук трябва обаче да се включа. Какво става, бе? Горе, пътеката. О! Къде се набих? Така ще го кажа. Юху! Ха! Какви гили, как се лъча? Бодричка! Това Жорката Вата, професионалист, помня какво стана въпрос. Карвинг мастер от 5 каране. Нали затова е 360 камерата, нищо да не изпуска в момент.